Роден съм април 88 година. Тогава е била най-лютата зима. Самото ми раждане започна с проблема, но от Господ бил съм явно спасен. На година и 9 месеца още хлапе откриха страшна болест на едно момче. То бе различно, не беше като другите и доста често го прехващаха лудите. Припадъци и болници по различни градове, все едно лежеше с векове. Той не подозираше, но много страшни демони още от малък го бяха обсебили. Майка му често лежеше на пода, често се молеше момчето на Бога. Често се питаше дали добър син или черна отрова. Не отиде на ясла, не отиде на училище, години си минаваха, детето в него умираше. Стана изпечен лъжец и мошенник, на собствената си маска се превърна в пленник. Битове и дрога взе да се опита, по грешни пътища взе да залита. Продаваше, разтипваше в малкото граче, без да се усети как повече го влече. Неусетно се оказа той в капана, чудеше се дали съм, дали измама. Момчето стана емоционално нестабилен, реши да спре заради семейството си свято. Простете ми, майко, како и татко, благодаря ви, че не сте ме оставили сам. Никога за вас не е паметник, трябва да се вдигне храм. Много мрачни мисли ми минават през главата, като гарвани черни очите ми да изкълват. Момчето влезе в психото, реши да се оправи, но от тежките моменти не можа да забрави. На 28 е малко изтръпнал, малко объркан, агресивен и мръднал. Хората си казваха, той е разбойник, но той не е разбойник, а моят шибан двойник. Аз го създадох и сега напълно ме владее. Това виждам през призмата на щупеното огледало. Часовникът си така, хората се променят. Това е историята на едно загубено момче, което жадува да върне себе си.